Não, Че е сън. Това ти беше последния матч, като по-горчив финал не можеш да си представиш. Не, в никакъв случай. В никакъв случай не съм го очаквал, не съм си го и помислил дори. Но явно това е футбол, това е живота и съжаление това се получи и много съжалявам. Левски може ли да се изправи след такъв шамар? Аз казах на момчетата вътре в облеканата, че аз съм единствения, който не може да поправи нищо. Аз свършвам. Те са млади и имат до година нов шанс, който да усетят пак това нещо, защото това е неповторимо. Аз с единственото нещо, което ме разочарова, така беше тази публика, която преди матча ще говоря, че няма да мога да изпитам на терена след това. Но живота е странно нещо. Някога преди една седмица бяхме на върха и изпитвахме върховната радост. Днес, както казахте, вие сме в шок. Надявам се да се завземем всички и да продължим напред. Не липсва ли менталитет на Левски? Загубихте финала за купата днес, загубихте финала за първенството. Два матча, които спокойно можеше да спечелите срещу Беро и Славия, с цялото ми уважение към тези отбори. Не смятам, че е до менталитет, защото точно този отбор стигна до финалите на тези два матча и играхме също много по-корави и по-силни противници, както казахме, да не обидим Беро и Славия. Виждате, след като отбелязахме гола, като чули така леко отхвърхме зелена, лежерно и мислиме, че ще спечелим лесно добоя. Последствие се оказа, че не е така и това е на лице в момента. Известен бар на това, което ви даде толкова последни 90 минути сега и толкова най-жестокия начин. Да, ходихме по ръба от самото начало, така последните 7-8 мача, но от самото начало видяхме, че отбора искаше да побеждава във всичките тези мачове и аз казах, че когато нещо го искаш, го получаваш. Днес нещо, когато... Коментирате, така се разсеявам, извинявай, малко съм афектиран и не мога да говоря така, но даже не мога да следа мисълта, но откакто и да я говорим, че съдбата говоря. Не мисля, че тя е на страната на силните, както го казваме и така че днес просто подходихме лежерно след първия гол и за това не успехме. Георги Петков направи добър матч, да. Ще запомни. Обвиниха го сините фенове, че не е дал титлата на Левски? Не, в никакъв случай не са го обвинили заради това. Може би държанието ми след края на матча подразни всички хора, включая и себе си, защото аз съм го казвал и преди, че където си пил вода не трябва да плюеш в нея. Ясно, че каквито и преми да са взели, Георги Петков ги е взел в стотици пъти повече тук на Герена, като пари, като удоволствие и като успехи. Така че все пак трябва да показвам малко респект към нашия клуб. Христо, четвърта година без титул, защо? Казах, че утре ще коментираме, ще направим един анализ. Нали, има и ръководители, които също могат да вземат отношение по това. Най-малко аз трябва да коментирам. Аз през цялото време съм опитал да дам най-доброто от себе си. И така се надявах, че тази година успяхме да съчетаваме всичко и аз ще бъда част от шампионската година. За зла очи се оказах част от най-лошата година, може би 20-те ми години през това. Твоят колега Базил Декарвана беше сериозно афектиран след матча, скочи много сериозно на Лудогорец. Смяташ ли, че именно премирането, ако е имало такова, е повлияло много за изхода на шампионата тази година? Вижте, и тези неща ще отминат. Когато имаш добър отбор, няма да има смисъл да премираш други отбори, за да ти свършат работата. Когато си най-добри отбор, ще побеждаш на всеки и ще станеш шампион. А кога Левски ще има добър отбор? Защото дори да бяхте шампиони тази година, чекате хубаво шампиони, ама отборът не беше това, което трябва. Да, сигурно си имахме някои пропуски. През годината ги показахме, но съжаление, това сме ли.